искате от наши образи, наши български певци, артисти. Нещо, гледам, че сте много млади хора, дайте нещо по-младежко, ако искате. Лили Иванова не е младежко, нещо. Баща ме е кондуктор! Младежко да загреем на Лили Иванова, ще ви вратна рецитал после, обещавам. На ляв крак я правя. Цяли групи, ако искате, да почнем направо с групи. Хайде малко така да го направим, за да не е хаотично, ако мога да ви чувам. Имате ли любими групи български? Милодрак! Милодрак е група ли? Или Володя е група? Чакай да видя, тук имам някакви неща, които ще ми помага. И с този микрофон из гърлото ще гледам. Добре, Тоника СВ, става ли? Ама да ви питам, с Ванчето Костове или без Ванчето Костове? Няма да карам цели песни и монолози, за да можем повече желания да ви изпълним. Ако имате след това пак друга любима група, също ми казвайте. Сега сме на Тоника СВ, после ще минем на дуети, на певци, на певици, на артисти, на политики. Какво откажете? Я давай, да стига съм се фукал. Чай да видим само. Страннодежна е тревата в топълджи в кили. Не започне само свистне и да помълчи. Аз на твоето рамо склоних глава и кажи ми, обичам българите много. Тази нощ, само ваша тя. Ще я помните и до края. Мерси много, прекрасни сте. Добре, с групи ли продължаваме да минаваме на дуети? Дони, става ли Дони и Нети? Чакай първо Нети, после ако ми стане ще опаткаме Дони. Я дай, че тя е по-пластична. Луната спи на някои градени птици и слушаш ти съвсем тихо. Луната спи на тая на плачи. Луната спи. Пускай, Дони. Може ли малко? Вечера съм хубава, искам да танцувам с вас. Само с вас. И ще бъдеш ти най-хубава, и ще бъда аз най-хубава, ще танцувам само с вас. О, ще танцувам само с вас. О, ще танцувам само с вас. Мерси много. Други желания? Баща ме е кондуктор! Харизма. Ама Галя с Миро и Миро без Галка или въобще както ми дойде? Както ми дойде. Чувам, обаче няма как едновременно всичките. Чакай първо да видим нещо за Галка, има ли така? Я пускай ти музиката. Ти дойде и превърне целият ми свят ме да върне. Времето назад и забравих текста за мене.
перелишенце. Други желания? Бате Милко ще го въртим във втората част, дето е по-чака рак. Дайте още малко класика, ако искате. Васко Кеца. Става ли обаче да го миксираме с Силвия Кацарова, защото парчето е огън от любов и то ми от цялото сърце за вас. Думите са ти. Много. Прекрасни сте, просто. Други желания? Софи Маринова. С устата или без устата? Я пусни да видим, ще ми стане. Добър вечер от мене, Софчето. Изтъжи здраве. Зачем не устата, дали е тук, ако го нямаш, да е без устата. Ти си бумен на сърцето ми, която ме обере. Спира и свят, която ме прегърни. Хърна ме. Други желания? Има ли от морето първо да видя аз? Има! Нещо морско някой ми каза. Имате ли нещо морско? Тонито Димитрова. А тя ми става като ми се обостри фарингита много. Добре, с Стефан Дионов или без? Пускай да видим. Всички от морето са поздравени. Одеве, правилно ли чух Росица Кирилова? А с походка или без походка? Чакай, че тя е пластична, така ще го почна отдалеч. Решавам да направя просто нещо е така. После тръгвам,
Забравих текста, ама няма нищо. Благодаря. Други желания. Баща ми е кондуктор! Так, Веско, Марин, само да се поизпотя още малко и Веско ще го чека още малко. Баща ми е кондуктор! Да видим какво чух. Орлин Горанов, ама с Кристина Димитрова или бе? Ама на припева пееме заедно, защото и двамата едновременно как? Айде да видим.